Здравейте хора, аз съм Младен Борисов Младенски и обичам да разказвам сватбени приказки. Днес обаче ще ви разкажа друго. Ще ви направя свидетели на една много яка фотосесия на плажа, на мястото, където Камчия се влива в Черно море. Любимо място за снимки, любимо място за пълноценно прекарано време на плажа. Аз лично не съм много плажен тип, ако трябва да бъда напълно искрен с вас, роден съм много далече от морето и предпочитам повече скалистите и гористите райони, вместо да ходя по пясъка, но тук определено си заслужава, когато имате време, път да отделите и да прекарате малко място. Сега ще видите колко брутално яко е за снимки. След обяд много бързо се изпразва, защото всъщност сянката пада доста по-рано, отколкото на хората им се иска, и това позволява пък на нас фотографите да свършим малко полезна работа. По принцип съм се подготвил и с допълнително осветление. Исках да ви покажа евентуално как да ползвате софтбокс на терен, но честно казано е малко ветровито и не мисля, че ще се получи без асистент, а днес съм дошъл самичък. Без да губим повече време, нека ви покажа малко района и да чакаме хората да дойдат. Ето малка крачета напред. Ти имаш ли профил, който така предпочиташ на коремчето? Май от тази страна. Добре, нямам нищо против. Хубаво, я така, че много хубаво застана така. Облегни се така хубаво на него. Облягаш се точно така. Може ли на другото раменце да се облегнеш обаче? Така, за да те виждам малко по-добре. Ще ти помоля пак така към нея да имаш отношение. Лекичко към нея. Отиваш към ушето. Има отношение. Точно така. Я сега тази ръка, която ти е на кръстчето й, дай малко по-към... така, по-към коремчето. Лек разговор. Точно така. Сега е момента за целувчицата. Да. Супер. Тя бавно идва към мен. Изостави го лекичко, той ще дойде след малко. Така, държиш коремчето лекичко с едната ръка. Ето това е. Стоп тук. Задръж така. И още една. Добре. Пак тръгваме напред. И още една. Ето това беше. Дясната ръка, дясната, имам преди, лекичко така по раменцето или по коремчето, да. Още по-добре. 3, 2, 1. Така, скъваш кръченцето, което е към мен. Да, леко сега коремчето го изнеси. Точно това е. Супер. Сега лекичко. Така, това е. Точно това е. Сложи дясната си ръка на рамото й, лявата на коремчето. Дори аз да не я виждам, не е проблем. Въпросът е тя да усеща. Тя гледа към мен, заедно с вятъра. Сега аз имам идея. Да видим колко ще се получи моята идея. Добре. Ще стане. Поглед към слънцето! Супер! Много яко! Нали? Да. Добре. Щом желаете, аз се намокрих вече. Намокрете се ми. Той прави малка крачка назад, за да я виждам и нея. Това е. И сега отиваме от другата страна на плажа. Много си харесаха снимките. Аз също ги харесах. Получиха се готини снимки. По-специфичното е, когато снимате двойка, от която момичето е бременно момиче, че не може толкова много да има движение. Не могат да тичат, бягат и да правят някакви диви неща. Трябва нещата да са малко по-статични, малко по-позирани. Особено сега тук виждаме, че бременността не се отразява кой знае колко много на красотата на момичето, но в някои случаи дамите са по някой път по-подпухнали, по-пълнички, не се чувстват комфортно и това е пречка. В случая нямаме такава пречка. Тя е много красива, избрала е страхотна рокля и това улеснява нашата работа като фотографи, но истината е, че колкото и да гоним спонтанност при снимките, все пак трябва да гоним, това е моето мнение, разбира се,
и естетика. И затова, особено когато работим с хора, които са така една идейка по-неразположени. Вау, какъв вятър духа, сигурно нищо не чувате. Добре, да ги позираме малко повече, така че да изглеждат красиво. Я да видим тук какво ще направим сега. Те са чакай там среща, кадъра си заслужава. Това беше всичко за този епизод. Искрено се надявам видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един палец нагоре, абонирайте се за канала, последвайте ме в Instagram за още подобни видеа. Аз съм Младенски, обичам да разказвам сватбени приказки и не само. Чао!